Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Сега ще ви представя рецепта за вкусен сок от зелени ябълки, лимон и джинджифил. За целта започвам с нарязването на ябълките. Ябълките са нарязани, джинджифила също на малки парченца и лимона е разделен и обелен на 4. И сега започваме. Започваме да пускаме ябълки и по малко някои парченца и джинджифил. Слагаме и лимон. Виждате, вече потече сока. Пак лимон, пак джинджифил, ябълка, ябълка, джинджифил, лимон. И последното парченце ябълка се изтисква в момента. Джинджифил сложете толкова, колкото харесвате. Ако харесвате повече, вкуса му сложете повече. Ако не, по-малко. Така, нашия сок е готов. Разбъркваме. Ето може да видите какво остана от сока. Какво остана след изцеждането на сока? Суха пулпа. Основното, което се вижда, са ябълковите кори. Разбира се, ябълките преди това съм ги измил много добре с четка и гореща вода. И сега насипвам. Този сок ще изпия със сламка, заради киселината на лимона и на киселите ябълки. Разбира се, на малки глътки и ослюнчвайки го, но ще се стремя да няма контакт с зъбите. Ето така, на здраве! Получил се много хубаво. Така, доста лютивичко, аз сложих повече джинджифил. Изгряващо. На здраве и всичко най-добро!